Здравейте, аз съм Шерох Хекси, както видите в момента играме с Литър Ио и това е една игра, която много наподобява Агариото. Та, играта е с червичета, както виждате, и тук целта е да ядеме, не точно да ядеме, а по-скоро да прецакваме другите черви. Какво им предвид по това? Значи, ако някой се блъсне в нас, той умира. И това прави играта много по-рейджваща, отколкото Агариото, понеже тук колкото и да сте голям, просто и най-малкият може да ви прецака, което е просто много ужасно. Та, сега ще се пробваме да направим нещо, както виждате този, който е на първо място. Мале, Анаконда! Това дето е на първо място с 32 000 точки, ние за момента имаме 162 и така, може да се минаваме през себе си, но нямаме право. Оп, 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 ето виждате какво става. Така, ядем, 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 ядем. Добре, дайте да внимаваме. Се опитам да ги прецаквам. Със сигурност и те мен ще прецакват, така че ще бъде доста интересна игра. О, как го прецака! Яш! Тайска! Тай, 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 тай! Хора, и така се гълта. Погледнете само. Той успях да го прецака много, много мазничко и сега ще се наям. Тра-ля-ля. Хоп, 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 хоп. Ле, мале, ле, не, това не мога да го сям. О, добре. Така, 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 така. О, 2400. Добре, издигаме се в класацията. И 700, 800, 900, 3000. Старахме доста голяма змия вече. Така, 3800 не спира да растеме. И добре, най-накрая се спира 3800. И съм на 53-то място. Хо, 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 хо. Още един малък беше прецакан тук. Що? Ле, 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 ле. Вижте как. Може да ме прецакат. О, някой тук що се прецака много гадно. Дай сега да го наядеме. Не, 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 не. Добре, добре, и малкият, и малкият, и малкият. Е, това е. 5900. Хора, спипах ги! Спипах ги! В капана са ми! В капана са ми! Хванах те! Ей сега! Ей така се! Увиваме! Увиваме! Така... Няма на къде да ми избяга. Сега само трябва да внимавам да не ме прецака. Защото има и тая опасност. Само трябва да се увивам, увивам, увивам и накрая няма да има на къде да ходи. Така. Хоп. Ха-ха-ха-ха. Айде! А сега, яш! Дай моята змия, дай! Момент, той се опитва да му вие. Дай, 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 дай. Излязохме от тук успешно. 11 000 точки. Шеста позиция. Ей, така се прави. Не, тук що? Малкия. Хора, отново ставам Анаконда. 7000 точки. Доста бързо ги натрупах. И за момента съм на 22-ра позиция. Сега се опитам да се увия около. Как ти твакано малко създание? Не, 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 той ми го изяде, той ми го изяде. Но, пак извари късмет, че лапнах нещо. Е, сега, яш, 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 не! Добре, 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 добре. Е, сега ще наваксаме, сега ще наваксаме. Така, само то да не ни прецака, само то да не ни прецака. Ще го заклещиме ли? Ще го заклещиме ли? Да! Добре! Прецакахме го. Наярохме се. 2000 точки, тук има още един. Той обаче като го гледам, ако ми се увие, дайте да бягам по-добре. Не, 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 ти малко пава возмиче такова. Але, големия, големия! Дай, дай, дай! Оле, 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 оле. Защо? Спавам се, вижте какво! Късме да ми се усмигна! Яш, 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 яш! Добре, натрупахме изи 800, тук има още, има още, има още. Америка умри! Добре, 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 успяхме да прецакаме един. Сега бързо да го наядем, да го наядем, докато никой не го е напал. Малкия, малкия, малкия! Добре, накосвам. Сега трябва да се увиме около някой, да се увиеме. Охо, тук виждам, тук виждам, тук виждам. Около това няма да успея да се увия. Да търсим някоя друга жертичка. Бързо, бързо, бързо. Хо, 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 хо! Джакпот, бич! Джакпот!
Не! Добре, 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 дай, лапай, лапай, лапай. Добре, добре, добре. Налапах се хубаво. Момент, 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 Торен бива да ни изпревара. А така, даже и той се прецака. О, колко много, колко много. Ще успея да се уви около тези двамата. Дай. Не. Това беше накосан, добре. 7900 точки. 20-то място, добре. 20-то. Момент, че има някакъв лак и трябва да внимавам много. Добре, тук още направихме едно дабъл кюче. И сега трябва да си го изям съвсем сам. И трябва да влезна в топ 10, а така. Осмо. Само осмо място ли? Да, само осмо място. С тези 14 000 точки. Прекрасно. Време сега да ходим на лов за... Опа, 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 опа. Я, тук някой... добре, ще внимавам. Да се навиеме. Дали няма да се навиеме, сега ще видиме. Така, увиваме. И... Ето си е тръгнал, бе. Охо, не! Кво? Дейва! Леле, мале, джакпот! Яш! Накосъм се спрях. Добре, изварахме късмет като за начало. Сега само трябва да внимаваме и да си запазиме тоя късмет. Така да видиме. Така, ядем. Надолу, да внимаваме сега. Тук има още мъничко. Ето така, хубаво да го убереме. Хубаво. Оп. Еми невероятен старт с 3300 точки. Сега само да внимаваме и да ги смажеме. И хора, това ще бъде всичко тази игра. Надявам се да ви е харесала. Така успя да ме изерви много бързичко. Едва половин час игра и вече съм... Просто преливам от щастие и не мога да игра повече, защото вече ще откачат. Надявам се играта да ви е харесва. Ако искате още на нея, харесайте този клип, оставете при коментар и самолите с моят канал. Здравейте всеки ден. Бурчак с мен, ще си има следващия клип. Чао!